Здравейте! Вие сте с новия телевизионен и интернет магазин Bueno.bg, в който ви предлагаме страхотни възможности за свободното ви време. Нашите оферти са за екскурзии, спа процедури, спорт, приятни моменти в хубави ресторанти на цени до 90% по-ниски от обичайните. Защото, както знаете, когато много хора пазаруват, цените падат. Това е нашето предложение. Купувайте, за да ви е ефтино. А това е възможно веднага, като влезете в нашия сайт www.bueno.bg или се обадите на показания телефон 0700 42 100. А сега и нашата страхотна оферта. Кавитация в 3 зони по избор. Най-ефективната разкрасителна процедура за вашето тяло от салони за красота Angel Face. Само в Bueno.bg можете да закупите тази процедура с 67% намаление. И така вместо за 120 лева ще имате възможност да я получите за уникалната цена от 40 лева. Вие можете напълно безболезнено да промените формата на вашето тяло, да намалите обема на целулита и масната тъкан, да стегнете тялото си, да намалите вашата обиколка с сантиметри. Ефектът на кавитацията дава възможност да се редуцират до 2 см от обема на тялото само за една процедура. И тъй като всеки от нас се старае да изглежда по-добре, защо това да не стане реалност по най-лесния и достъпен начин на телефон 0700 42 100 или на интернет адрес bueno.bg, където можете да пазарувате бързо и лесно, като натиснете бутона Купи към съответната оферта и изберете възможните начини за плащане. Подарете си мечтаната за вас фигура. Само сега с 67% отстъпка от Bueno.bg. Закупете високо качество на достъпна цена. Не изпускайте атрактивното ни предложение. Влезте в www.bueno.bg и го грабнете. Станете част от груповото пазаруване, където много хора се обединяват, за да свалят цените. Купете само сега за 40 лева на телефон 0700 42 100 или на интернет адрес bueno.bg. Побързайте и направете своя избор. Посетете bueno.bg и изберете една от завладяващите ни оферти, които ви предлагаме. Аз отивам в Bueno.bg. Заповядайте и вие.